Господин Томаш, втора поверка на Берое в Банско, победа с 1-0 от Александрия. Мнението ви първо за матча, доволен ли сте от видяното? Като игрови облик, като неща, които изискахме, съм доволен. Отчитаме факта, че работим и под умора. Трети микроцикъл на подготовката на отбора. Имаше доста положителни неща, но забелязах, че под умора така доста грешни решения. Трябва да работим там. Имаме върху много неща, които да работим, но има и неща, които наистина съм доволен, се получават. С малко повече игрово време за някои от играчите, доволен ли сте от физическо състояние? Да, но не е оптималното състояние, което търсим. Това ще се натрупа с времето, с мачовете. Най-важното в момента е всички да бъдат здрави, да вземат във всяка една тренировка участие, защото изграждаме стила си на игра, опитваме се да го подобрим, опитваме се да изграждаме така взаимовръзките да бъдат по-силни, преливането ни, преходите да бъдат по-бързи, играта в фаза защита да бъде по-добра. Имам доста неща, върху които трябва да работим. Виждаме доста конкуренция тази година по постове. Това, разбира се, силно ви радва, но мнението ви е по този въпрос за човек? Казах на футболистите, първата година така беше да изградим едно ядро. Много се радвам, че това ядро има желание и остана в Берое. И се опитвам да надграждам. Опитвам се да надграждам и конкуренцията ражда качество. Конкуренцията ражда качество, но това не означава, че някой трябва да се отпусне. Всеки един от момчета трябва да бъде готов, трябва да бъде ударен, защото много лесно, когато се побеждава. Всички сме усмихнати. Когато дойдат трудните, тежките моменти, тогава ще се види наистина на кой може да се разчита. Благодаря.